един съвсем кратък разговор, свързан с предстоящите на 25-ти избори. Тук сме с господин Петър Кадиев и господин Светли Белемезов, за да изразим нашата категорична подкрепа за господин Митко Пинев и за цялата група кандидати наши за общински съветници и кметове. Защо? Защото на Златоград е необходима промяна. Необходима е смяна на статуквото, необходима е нова енергия, необходима нова перспектива. И от всички ни зависи да стигнем до всеки дом, да стигнем до всеки човек, да стигнем до душите на тези хора, които искат да имат енергия в управлението, да имат потенциал. Митко каза две неща, които са много важни. Не е нормално община като Златоград да не разполага с никакъв административен капацитет за усвояване на средства по евроинструменти. Това показва, че настоящото ръководство на общината няма хабер за потенциала, който има, за ресурсите и за инструментите, които българските общини имат и за възможностите да бъдат привличани средства. И по програмите, свързани с развитието на селските райони, и по програмите, свързани с земеделието, с селското ни стопанство като цяло, с програмите, свързани с развитието на туризма. И един от основните ни аргументи да издигнем кандидатурата на Митко Пинев за кмет на общината е неговия стопански опит. Неговия опит на ръководител. В крайна сметка с 22 годишния си стаж в ЗМВ, с това, че е ръководил един от същностните направления в работата на предприятието, е много сериозен атестат за качествата, които той има. За потенциала, който той има. За способността му да обедини усилията на хората за достигането на определен резултат. Ние влизаме в този програмен период, в който ако продължава това безхаберие тук в Златоград, това означава, че общината ще върви на зле. Аз примерно за себе си не мога да си обясня какво означава в началото на късната есен, на зимата, да разбиеш централната градска част и да си мислиш, че асфалтираш и че създаваш нова инфраструктура. Аз съм бил кмет на община и имам известна представа какъв ще бъде ефекта върху тази улична настилка при тази динамика на температурата. Значи това са или пари, които някой ще завлече, или пари, които до година пак ще трябва да дадете, защото тази настилка трябва да бъде ремонтирана. При тази амплитуда в температурата 13, 14, 15 градуса в денонощието, няма как да се гарантира качеството, което всички вие търсите. И второ, че изключително важно е да си даваме сметка за развитието през тези 4 години. Аз за неспособността на тази администрация да изгради административен капацитет, който да работи с евроинструментите, който да подготвя програми, който да създаде атмосфера, която да привлича инвеститори, да създава работни места, това е абсолютна неспособност. Това е, мисля, че е видяно от всички жители. Но ако ние искаме да създадем друга атмосфера, която да позволи възраждането във всеки смисъл на думата, на културните традиции. Тези момичета бяха нещо чудесно. Просто казвам го с възхищение, защото това са от нещата, които трябва да ни дават самочувствие. Трябва да се гордеем с тях, но и трябва да се чувстваме длъжни пред тях. Защото ако пропускаме да се поклоним на тези деца днеска, те утре няма да са при нас, утре няма да са тук. Митко Пинев и тези кандидати с номер 3 на бюлетината са шанса да разберем, че имаме друго бъдеще, че имаме друга перспектива. Ние трябва да стигнем до хората душите и да им кажем: поддаването на натиска, поддаването на корпоративния вот, продаването на гласове, поддаването на зависимост, то вреди на всички ни. И ще продължим да разкопаваме градовете посред зима, когато ремонта няма да има никаква стойност и няма да има никакво качество. Ще продължим да сме безхаберни за евроинструментите и за привличането на средства в общината и ще продължим да си вървим надолу. Но този избор на 25-ти е в нашите ръце. Той сигурно е голямо предизвикателство за
Митко и за колегите, които са в листата. И аз искам да им благодаря, защото си давам сметка какво означава да си в такава преса на БСП, на ГЕРБ, на ДПС. Добре разбирам, че да се изправиш с лицето си и да искаш доверието и подкрепата на хората, това е много голямо предизвикателство. И им прави чест, че са поели тази отговорност. Защото това е голям шанс за Златоград. Но на 25-ти трябва да направим този разумен избор, който да създаде друга атмосфера в Златоград. Избора, който да даде шанса на хората да знаят, че са тук днес, но и утре. Защото е лесно да приказваме, дайте да променим нещата. Само че като ги променим така да разкопаваме октомври месец и после да се чудим, що до година е същата работа с пътната настилка в Златоград, значи тогава топката си е при нас. И завършвам с това, с което започнах. Тук сме, за да гарантираме качеството и подкрепата на това, което предлагат Митко Пинев и колегите с бюлетина номер 3. Тези дечица да съхраним, няма да е малко. Тези усмивки на хората, които ги виждаме сега, да ги запазим, няма да е малко. Това убеждение, че утре може да си върнем оранжерията, че утре може да си засилим производството, че утре може да привлечем европейски средства, никак няма да е малко и ви го желая от сърце. Успех на 25-ти, защото този успех е за Златоград. Той не е лично за Митко или за другите колеги. Благодаря много, че не се отдадете време.